Не бе крампирал от дето нищо. Тръгни. Не е среща. Играйте да хватка. Вече ми спана на пълната една бе на мусор. Така бол. Кой ти говориш? Знам кой си просто ли беше, не? Просто при едно падането нещо ми стана кръка на камък. Значи ще играте. Добре, два, Ти затова ни пречупваш. Аз като вие бата и той ми извиква какво правя. Разми, по-нощ и доа. Спасив, какво ще кажеш? Оп! Назади! Натискай горе, лявай по корем! Краката назад, отпускай! Гърдите с него, забий! 5! Задържай! Учи се с него! Копче и натискай през цялото време! 10! И около тук! Натискай! Тук! Мате! Стай го!